Добро утро на всички. Часът е 5:30. Днес трябваше да станем доста по-рано от обикновено, но тръгвам към Сопот, защото не очаква наистина много готин ден. Как се вижда, още ми се спи супер много, защото с нощ го работвах епизода, който трябва да излезе днеска реално. Но ще се получи доста готин епизод. Надявам се да ви е харесал. Аз спряхме тук на Lidl и сега имаме половин час дълго вървени. Трябва да намерим къде е това място. Таман дойдохме тук, ама дойдохме половин час по-раничко. Сега ще хапим докато ще чакаме и след това ще ви снимам. Защото не съм казал къде сме, ще ходим на каяк. Мисля, че ще се караме много яко. След това съм го приготвил да ходим на Носа Галина. Понеже сме с Зопова, той е тук на 20 минутки. И надявам се наистина да ви хареса влога, така че останете до края. Малко промяна плана. Няма да ходим на каяците, понеже е доста бурно морето и човека каза, че не става за влизане. Става, но се изисква много гребане и има много голям вятър, много силен вятър и няма да е. Най-вероятно другата седмица ще си запазим час, но трябва да се види времето. Цял час на плаж и след това, както съм ви обещал, ще ходим към Носа Галина, но надявам се там да става за скачане. Да, този вятър да не повлияе, да има и там вълни. Ще го видим. Искам да видите просто колко е бурно морето. И сега ще влезем малко. То изобщо не става и за влизане. Много ма яд за каното, честно казано. Но по-добре да не влезем и да не мирна главата, отколкото да влезем и да стане някаква беда, така че сигурността на първо място. Като цяло е много добре водата. Не знам колко се чувам, но като цяло е супер водата. Много е приятно. Накараха ме да издълбая сърце пясъка, за да се направим си такава снимка. Пожелайте на успех, защото наистина ще падне голямо копаене. Това е финалният резултат. Ето е тук на екрана вече изгледат снимките, които си направихме. Значи сигурно около 15 минути копах. И накрая пак няма да се хареса на снимките. Така, таман спряхме тук до Носа. Сега имаме 2 минутки вървене. Само днеска няма никакви хора. В принцип е бъкано и е съл, тъй което е много странно. Дойдохме тук до колата. Сигурно сте видяли, престраших се да скоча от малко по-високо. В принцип много ме е страх от високо. Не е кой знае кой, сигурно сте видяли клиповете как скачаха от 20 метра. Аз просто не мога да се го причиня това. Реално беше имаш много вълни, по принцип е по-спокоен там.
но вика май ще скоча поне един път. Сега се прибираме и след това до вечера сме на кино. Ще въззема с мене, ще гледаме Гран Туризмо. Сега ние вече сме в мола, взехме си билети за Гран Туризмо и чакам да стане време, през това време ще храпнем и след това ще се включим. Да ви кажа дали филма се заслужава, дали е хубав, но според мен наистина с трейлера вече ще е доста добър. Камън свърши филма много брутален, наистина филма е 10 от 10. Един от най-готините филми, които съм гледал последно време. Особено за любителите на автомобилните състезания ще ви хареса супер много. Това беше от мен за днеска. Надявам се да ви е харесал днескашния влог. Бяха други плановете по принцип, но вече ще видим за по-нататък дали ще слушат нещата с каяка, понеже сега август месеца има доста вълни, вятър е много кофти и не се знае дали ще се ходи, но надявам се все пак влога да ви е харесал. Това беше от мен и чао!